Когато хората чуят думата възнесение, често си представят мистичен акт, напускане на тялото, отлепене от земната реалност, бягство в нещо по-светло. Но истинското възнесение не е движение нагоре, а е движение навътре. Не е отделяне, а е дълбоко свързване. В психологически план възнесението започва тогава, когато спрем да се идентифицираме с травмите, страховете и ролите, които сме приели като себе си. Когато започнем да се питаме, кой съм аз отвъд всичко това? Това вътрешно възнесение е процес на наблюдение на автоматичните реакции, мисли и емоции, без да се сливаме с тях. Това е акт на разпадане на фалшивите конструкции на ума, онези, които ни карат да се чувстваме жертви, безсилни или отделени. Когато се